Добре, Дака. Чакам те, защото ти за първи път си тука, зато и дака. А? Чакай, че не те чувам. Аз съм като дете тук по този път. А, да. И аз също. Баси камъка. Дън, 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 дън. Те завои са гадни, да.
тук в ляво дака. Айде, аз се спускам дак. Добре. Pump track, baby! Pumping it, Yako! Несравнимо, несравнимо чувство. О, да. Сигурно е по-готено от колкото да си на дрога. Бау! Бау, бау! А така,
Супер! Дъката ще дойде след малко. Baby. Я да го изчакам тук дъката. Yes! Лови кокченца. Йоха! А, страхотно! Много хубав скок! Thank you.
Yeah! Добре, виж дака. Да. Давайте и по-насам дака. Ще ще дойде някой. Да. Да. Я да свалям аз с каска.